Здравейте! Да. Вие сте протестиращ. Аз се казвам Младен Младенов, бивш политически емигрант, завърнал се за постоянно в България и поддържам протестиращите в София и във Варна. Защо го правя? Защото действително аз смятам, че е редно всеки един от нас, българите, да го правят за това, защото тези 23 години България не се управлява от хора, които заслужават да бъдат управлявани. Българският народ има нужда утрешния ден да бъде по-хубав от днешния. Затова, защото народа го заслужава. Той народ е измъчен и аз виждам, че понеже аз съм обиколял света, 45 години съм в емиграция и съм забелязал как, и знам, разбира се, как в света и навсякъде има хора, които нямат човешка физиономия, имат такъв шанс за хубав живот. Българският народ няма. Няма защо, защото се управлява от хора, които го експлоатират, от хора, които искат от него да ударят и две кожи, ако може. Палатките в София аз ги поддържам. Смисъл такъв. Още първите дни, когато те направиха палатки в София, аз им занесах от къщи мои 5 родопски одела. Храня ги всека вечер и им носа по нещо. С пенсията си? С пенсията, да. Аз други пари нямам и други средства нямам. Нямате милиони? Милиони никой не съм желал да имам. Защо си патриот и мигрант, така ли? Ами, защото, да, действително за това, защото аз това, което го правя с големото желание и болка, за това, защото виждам, че този народ гладува. Не случайно това, което се прави и тук случая с самозапалването, ами това нещо го няма никъде в света. Затова, защото той е дошло, дето се казва, опрело е косо в костура. И до там е живота на българите дошло, защото те не са убийци, те не са хора, които да крадат и да убиват. Те са наивни хора, които, когато няма какво да прехранват себе си и семейството, виждат и се слагат край на живота. Къде, в София или във Варна, са по-активни и ефективни протестиращи? В София бяха така в началото, на 3 март особено бяха излезли много хора от София. Булевардите бяха пълни. И аз бих казал, че спука се бентът. Да. И булевардите се заляха от хора протестиращи. Това ще рече, че тия хора е дошъл момента да излезат и да кажат това, което таеха. Във Варна обаче, за разлика от София, станаха по-активни. Това го виждам, нали, от телевизията, виждам го от това, по което присъствам тук. Затова, защото ми се струва, че тук излизат хора с по-голям актив. Водачи няма. Няма и в София. Лидери няма. Това движение е без лидерство, без партии. Това е много хубаво, защото то е реално и заслужава човек да го поддържа. Благодаря ви много. И аз благодаря. Много големи истини. Благодаря ви. Здравейте. Здравейте. Какво правите тук във Варна и защо сте тук? Здравейте, казвам се Филип Филипов. От София съм на 26 години, студент в информационни технологии, 4-ти курс. Работя съм като системен администратор и в момента работя като системен администратор. Аз съм от София, от палатковия лагер, от протестите. Дойдохме тук във Варна, за да подкрепиме... Колко души си? 20 човека. 21. С лични превозни средства? С лични превозни средства. Бяхме пуснали молба до БДЖ да ни се осигури групов билет? Не, вагон, за да можем повече хора да дойдеме. Но не получихме отговор и затова се организирахме с лични средства и не можахме просто поради финансова причина да дойдем с повече коли. Каква ви е целта? Целта ни е да видим, да се запознаем с Варна. Протестите започнаха от Варна. Тук във Варна успяха да постигнат реални резултати, свалиха кмета и дойдохме да ги подкрепиме, да споделим опит, да се запознаем, да започнем за едно обединение между София, Варна и страната и да продължим
продължим да действаме до постигане на целите, които са на всички български граждани, това е да постигнем по-добър живот и да променим нещата, защото не са тръгнали в добра посока. Извинявайте, в София така ли намятате българският трибагреник? Във война ли сте в момента? В момента сме във война. Кой ви е врага? Врагът ни е политическата, икономическата мафия в България. Тези хора, съдебната система също така, които очевадно пречат на развитието на България. За 23 години преход резултатите са по-скоро отрицателни, отколкото положителни. И това, няма тенденция нещата да тръгнат към по-добро. Варна добре ли организирана? Ефективни ли са протестите? Имат ли предложения? Ами, не съм имал толкова много време да се запозная с всички хора, с всички искания и с всички действия, но това, което видях, събираха се подписи за референдум за спиране на застрояването на морска градина, събираше се подписка за оставката на съвета, на Общинския съвет. Благодаря ви, господин Филипов. Горе, които управляват, те трябва да ги махнат. Те крадат безбожно. Станаха милиони. Кой маскиране? Това всички протести, всички незгоди, които в момента понасяме, са за светлото бъдеще на нашите деца в България. Всички български деца. Искаме всички млади хора, които са емигранти в чужбина, да се завърнат. Искаме да престанат децата ни да са факли. Искаме едно по-добро бъдеще за нашите деца в България. Символично подавам ръка. Ние искаме цяла България. Единство! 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 Единство!
китайският вектор. Но за всичко това след секунди в предаването. Положенията по дела от бюджета, предназначен за здравеопазване, образование и социални услуги, от порядъка на 15%. Следват го Съединените американски щати и Австралия. Компаниите, инвестиращи в Поднебесната, активно приориентират капиталите си към сферата на услугите, хранително-вкусовата индустрия, фармацевтиката. Според прогнозите на Citigroup към 2015 година, тези отрасли могат да покажат ръст от 15% и повече. Все пак основният дял... Китайците при целият си ръст на развитие и необходимите средства за това, те успяват да отделят за социални цели, за социално осигуряване, образование, здравеопазване и така нататък, цели 15% от бюджета си. Ето това е. Ето това е сериозният момент, на който ние трябва да обърнем внимание. Вървим по-нататък, обаче днес просто случайно, уважаеми зрители, ровейки се из информационния поток в нета, попаднах отново на един наш познат, който вече сме пускали в това предаване преди няколко седмици. И това е депутата от Руската дума Евгений Фьодоров, който е човек от мозъчния тръст на Путин. От най-близкото му обкръжение и във всички случаи изразява идеи на Путин. Попаднах на това интервю на Фьодоров, в което той говори и за Китай. И прави едни безкрайно интересни, много провокативни за въображението сравнения, аналогии и асоциации в големия триъгълник Китай, САЩ, Русия. При това, забележете, той поставя под съмнение, руснакът Евгений Фьодоров, поставя под съмнение дали това е триъгълник. Сега искам и това да видим и тогава вече започваме дискусията. Нека да видим и другото видео, колеги, с Евгений Фьодоров. Той е открито върху проамерикански елит. Тоест, че е много глупаво да се обръщат към Русия като партньор в антиамериканската си политика, тъй като може и да се договорят с Путин, но не може да се договорят с руските елити. Те са проамерикански. Трябва да се сменят елитите, а за това ще са нужни години. Китайците не са идиоти. Те знаят това. Както и всеки нормален, разумен човек го разбира. Така че антиамериканският маньовър на Путин по договореностите с Китай е ограничен. И той не може да се договаря, защото разбира, че не може да изпълни нещата, за които са се договорили. Съответно, китайците градят политиката си срещу Съединените американски щати, изхождайки само от своите си сили. И правилно постъпват. Те разбират, че ако се втурнат напред, ще бъдат подкрепени от Русия, Европа, Франция, Германия. Но въпросът е кой ще се втурне пръв напред. Всички се боят да пристъпят чертата. Какви са американците? Те потребяват колкото половината свят. Както контролират руската рубла, така контролират и целия свят. Китайците обаче си запазиха юана като държавна валута. Американците поискаха от тях: дайте ни 3 трилиона, че ни трябват. Китайците казаха: